футболен човек. Добър ден. Казвам се Христо Златинов. Моля ви, без ирония. И сега всичките знаем. До сега се изказваха само футболни хора, господин Стоянов. Така. До сега се изказваха общински съветници. И футболни хора се посочили. Така. Сега, от този разговор тук, който се провежда... Не се съм ги слушал до половин час. Аз не мога да разбера нищо. Първо, има 6-7 регистрации на ФКПИК. И не мога да им се фане края. Кой е по-прил, кой е по-прил, това е в история. Казваме така. Футбола до сега е на това ниво, а окръжна група. Нали? Идват Малеш и иска да спасяват футбола в Сърнавски. Но без обществеността в Сърнавски да разбира как стават тия работи. Господин Манолев е мой колега, опита се човек какво може да направи, помагава. Какво според силите и на общински свет, и на Тотев, и на вас, нали така? Сега, регистрация викане 1925, той е президент. Нова регистрация, той освободен ли от този клуб като президент? Не ли освободен? Това са правни норми в... Има си всичко. Той става президент на ФК Малеш с нов управителен съвет. Това управителен съвет, от кой общо събрани извън? Може ли някой да отговори? Събираме се, аз, господин Тотев, вие правим един клуб и почваме да работим. А не ли? Аз разбирам колко си вадиш и парите от джоба, Булев може да е президент, кой иска да е президент, човекът си дава лични пари. В момента става въпрос да се издържа футбола с парите от данъците на град Сандански и общината. Така, затова. Ако искаме ние да помогнем на Сандански да има футбол, трябва да направим такова нещо. Това е мое предложение. Да се приеме, ако се приеме Малеш да играят на нашия тук, в града, те по нормите на футболния съюз трябва да продължат до края на годината игра с тази регистрация на Малеш. Не може да се пререгистрира нито седалище, нито нищо в момента. Това е така, съгласен си с мен, нали? Не, седалище може. Добре, седалище. Но управителният съвет, кой ще общо събрание, ето тук сме се събрали. Има хора, които от Сърнавски милият за футбола, милият, а не само да ходят покрай футбола така и да се прави, да не говоря какво що. И да лъфуват. И да се прави мобети са. Значи, има си тук хора, ето, които са такова, да се седне, да се каже, събираме се тук утре, други ден, тази зала ще е свободна, да се предложи кой какво що. Да има управителен съвет, който да се знае. Така, Манолев е станал президент. Кои са тия незнайни спонсори? Не говорим за прозрачност във всичко. Кои са тия незнани спонсори и ще дадат парите? Така, друг момент. Не си много прав за спонсори. Защо? Синето не е важно. Аз продължавам. Човекът ти казва... Аз продължавам. Кой ги е намерил? Не знам. Добре, окей. А ние трябва да ги знаем. Добре, друго предложение. Значи, общинският съвет няма да издържа футболния клуб, поради създалата си ситуация, мали се на последно место. Нали така? За да не налива общинския съвет пари такива, които не трябва. Нека тия спонсори да продължат да издържат отбора до завършване на тази година. Ако остане в Б група, да се събереме тук и като се предлагат общински пари, да се направи общински футболен клуб. И да се избере един президент, тук да има управително тяло, който да следи. Са парите отишли там, парите отишли. Аз тук не разбирам. Са, пари се дават, взимат се, връщат се, не знам какво става. Ето твоето мнение какво е? Моето мнение е това. Ако искаме да остане, да има сега Б група отбор, тия спонсори да издържат отбора. Ако се видят, Б група, останем ли ние, да се съберат общинските съветници и казват, ние поемаме толкова, ако не може да се издържи от всички, и ако има спонсори, се направи на акционерно дружество, има форми... Това е вече конкретен отговор и предложение. Има форми, които може да се направи прозрачната... Добре, и це, ако тия спонсори не приемат това, което предлагаш... Те ще имат гаранции. Чакай сега. Ако те кажат, не го приемаме този вариант, значи продължаваме фал кръжна, така ли? Това питам. Колеги. Защо? Нема логика. Защо трябва да се наливат общински пари, отбора, ако не остане в бегло? Това се значи. Аз мисля, че говоря логически, не говоря тук празни работи. Не, за това ти казвам. Значи, това е... Ето и това е мнението тук, като служим на част от общинските съветници. Това е мнението. Значи, два варианта има. Що ми има толкова силни мастити бизнесмени да се да кажат, ние продължаваме да издържаме отбора до оставането на Б-група и тогава общинските съветници имат право с чиста съвест да вземат това решение да кажат, ето оставим правим общинските съветници. Аз си позволя да дам думата и на Мицански. Господин Мицански, тук в момента Малеш е на последно място.
Вижте сега, аз преди малко ви казах, че ако някой иска да ме пита нещо, съм дошъл за да отговоря на абсолютно всички въпроси. Ще повторя думите на господин Тотев. Тук имам чувство, че се чудиме как да си направим нещата много сложни и много неясни. Нищо подобно. Нещата са прекалено прости и не само футболните хора, и не футболните много добре знаят за какво става въпрос. Дайте да престанем да повтаряме повече думичката малеш. Защото малеш го няма. Ако днес ви е... Имаме. Затова слушайте какво ви казвам, за да не стане след това да чакаме 10 години. Да станем 10 години да играем в окръжна група. Изборът си е ваш. Затова сме избрали общинския съвет и общинските съветници да вземат своите решения. Казва се много простичък. Ние бяхме насрочили общо събрание 3 месеца. Това е изключително трудно в България да насрочиш общо събрание на футболен клуб. И това общо събрание беше проведено, искайки или не искайки, избирайки нов управителен съвет на Малеш. За всички нас е ясно, че утре, ако Общинския съвет вземе решение, ние да не играем в Сандански от името на футболни клуб Вихре, Малеш повече няма да се слуга на карта. Тук въпрос е много простичък. Иска ли този град да се възползва от един лист хартия, на който пише, че Малеш има лиценз и след 3 месеца, сменяйки името, да играе професионален футбол, ако го заслужи или не. Сега, ако трябва да слушам... Не, ще се прекъсвам. Слушам. Тук си прав. Но ти виждаш ли... Аз ще повторя това, което казах пред спортно-техническата комисия и пред бюджетната комисия. С подкрепата на общината, с обединения отбор и с подкрепата на бизнеса съм 100% убеден почти, че имаме всички шансове да останем в единната Б група до година. Защото изтъквайки постоянно, че сме на последно място, ще ви кажа, че ние още в първия кръг вече ще бъдем само на 3 точки от 4 отбора. А ако футболен клуб Вихре, подкрепен от всичко, не може да навакса 3 точки за 13 кръга, значи организацията е изключително слаба и просто мястото ни е в аматьорски футбол. Така че, моето лично мнение е, че ние имаме всички шансове да запазим място си в професионален футбол, но с общи усилия, а не оставяйки ни горе сами да се чудим какво да правим, така както бехме в микро. От тук насетне, кой ще играе, кой няма да играе. Напълно нормално е, че в момента тренират в отбора 28 човека. Опитите да се изкарат, че ние сме освободили футболисти от Сандански, как нашите деца, виждали ги ли се сълзи на очи, се връщат вечер и искат да играят с емблемата на Вихрен, са пълен шовинизъм. Абсолютен популизъм, който е абсолютно представление ние в момента, ако вземем някакво друго решение. От тия 28 човека, 16 са родени в Сандански. Това, че някои хора не знаят, че Георги Жежев играл в Сандански, не е мой проблем. Всички тия хора бяха изметени преди 7-8 години. Изметени. И благодарение на техното упорство, сега имаме шанс в Сандански да си играе професионален футбол. Изборът си е ваш. Аз не съм дошъл да се натрапвам. Слушам си. Това е общо взето ситуация.